екипа, който ще управлява общината, ще даде всичко от себе си, да може да сплоти цялата администрация и да дава максимум от себе си. Що се отнася по европейските програми и проекти, които са спечелени до момента, ще се работи в посока, която е била до сега, линията, която е поддържана. Имаме намерение наистина нещата дори да се удвоят. Максимално, което зависи от администрацията, ще бъде дадено и нещата трябва да се случват.